третото място се извиси професор Вучков с гнева си към TV7. Всичко се започна с това, че директорът на Народния театър Павел Васев се обади в студиото и изяде част от времето на професора. България. Всичко хубаво, вие ми отнемате много време вече, аз няма какво да кажа. Цялото време е ваше, господин професор. Цялото време сега ще има реклама, отменете рекламата. Не само рекламата, и новините, и спорта, че и прогнозата за времето трябва да отменят. Само и само да има място за професора. Рекламата е чак след 5 минути, така че Ама няма за слушаме ви. 5 минути, аз нищо не мога да кажа и съм готов да тръгна и да се тръгна. Не губим време. Не може ли ни прекъсвате тук да ме прекъсвате вашия стил на вашата телевизия? Реклами, прекъсвания, това... А уж за 5 минути нищо не можел да каже. За 5 не може, но чуйте за половин минута колко нещо ще избълва. Вие не давате възможност на хората... Даже изречението да се довърши, какво остава да се довърши мисълта или да развие едно изложение, една мисъл. Това са седянки, това са формални приказки. Каните по 5-6 души тук хора, които един през друг приказват едновременно. Това се отнася и за други телевизии. Не може да се разбере кой какво иска да каже, кой какво защитава. Отървете се от седянките. Професорът буквално разнищи от критика TV7, а преди няма и 2 месеца за премиерата на книгата си беше на съвсем друга вълна. Професор Вучков отнася много хубав спомен от операторската и режисьорската работа в TV7, тогава, когато той е работил 1 година в нея. Хубавия спомен бързо избледня и хвалбата се обърна в ругатня. Не може ли ни прекъсвате тук да ме прекъсвате вашия стил на вашата телевизия? Реклами, прекъсвания, това... Не стига дето ги заклейми, ами им отправи и заплаха. За 5 минути аз нищо не мога да кажа и съм готов да тръгна и да се тръгна. Слава Богу, не си изпълни заплахата и даже даде няколко безцелни съвета на нахоканата TV7. Отървете се от седенките и се учете от професор Вучков. Водете аналитични, задълбочени, сериозни разговори, а не празни общи приказки и разтягане на лукуми. Професоре, слушаме ви. И ние ви слушаме, професоре. И се учим от вас. Или да свърши да развие едно изложение,